Здравейте, приятели! Аз съм Петър от Изстрел.com и днес ще си говорим за тренировъчната система Mantis X10 Elite. За някои хора системата Mantis може би е позната, тъй като преди една година написах статия за версията X3. Днес ще продължим ревюто с X10 Elite. В моя сайт Изстрел.com имаме ревю на системата X3, но днес ще разгледаме системата X10 Elite, която дава по-голяма функционалност. Сензора на Mantis позволява прецизно да следите движението на вашето оръжие преди и по време на изстрел. В версията си X10 Elite имаме допълнителни функционалности, като тя включва закрепяне на сензора върху пълнител и това позволява да тренирате целият процес от изваждане на кобура до самия изстрел. И чрез приложението, което инсталирате на вашия телефон, може да следите цялото движение на оръжието и да откривате вашите грешки. Mantis дори ви дава съвети как да подобрите вашата стрелба. Кои всъщност са Mantis? Те са американска компания, заела с нелеката задача да създаде продукт, който да помага на всички стрелци. Под всички стрелци имам предвид любители, членове на силовите структури, както и спортисти. Информацията, която споделят създателите, е базирана на данни от приложението, което се използва заедно с продуктите им. Преди да започнем самите тестове на устройството, нека видим какво има в кутията. Кратка инструкция под формата на картичка. Стикерче, супер малко стикерче и кутия с логото на Mantis. Тук ще видим и основните разлики в пакета с Mantis X3. Имаме няколко гумени подложки, които се ползват за гладкоцевни оръжия, крепежни елементи, самата скоба за гладкоцевни оръжия, която се комбинира с подложките и крепежните елементи. Нещо, което го няма в X3 е допълнителна пикатини релса, кърпичка, лепило и някакво малко опътване. Кабел за зареждане. Тук бих добавил, че за мен е минус, че все още ползват микро USB, а не Type-C. И самия сензор, който ни е познат от Mantis X3. Той се включва по същия начин, чрез задържане на бутона. Как се поставя сензора Mantis върху вашето оръжие? Има малка скоба, която трябва да се натисне надолу и да се постави на релсите, докато релсата щракне и се върне в начално положение. Време е да разгледаме приложението Mantis X, което работи с всички версии на устройството. Това е общия вид на приложението, но него ще разгледаме малко по-късно. Важно е да разгледаме първата графа, която е написано X10 Elite. Тук са функционалности, които ги няма в X3, като това са тренировките за работа с кобур, но преди каквото и да е друго, ще направим настройките. Влизаме в Settings и тук може да избираме нашето оръжие. Карабина, пистолет. В момента е избран моя пистолет Glock 19, но ще добавим друго оръжие. Виждаме колко много брандове има. Чезе, Берета, Каник, Colt и още много други. Да изберем примерно Чезе. Търсим модел, тук списъка също е много голям. Примерно Чезе P09 и вече съответно избираме калибъра 9x19. Когато се върнем на тренинг, нещата за работа с кобур стоят, но ако се върнем в настройките и изберем карабина, в момента съм избрал AK-762-39, но ще добавим AR, примерно, в калибър 6,5, примерно. Тогава, ако се върнем в настройките, вече няма работа с кобур. Това е съществената разлика, която имаме с версията X10. Връщаме на пистолет и си избираме Glock. Следващата настройка е с коя ръка стреляме. Дясна, лява. Избираме вида на тренировките. Дали са суха, на живо. Ако в More има неща, които са наистина интересни, като например може да ползваме оръжие с CO2. Приглеждаме ги от тук нещата. Връщаме на суха. Разположение на сензора на Mantis. Това също е важно за коректната работа. Нашия профил и как е монтирано устройството отгоре, отдолу, отляво, отдясно. Това също е много важно за правилната и коректна работа
на Mantis. Връщам се в тренировки и тук нещо, което аз най-често ползвам е Open Training и всички останали видове тренировки, като има и видове курсове, създадени от Mantis. В хронология виждаме нещата, които сме правили до сега. Те са подредени по дата. Има различни графики, по които може да виждате вашите резултати. Групите са наистина интересни. Тук в момента съм само аз, но може да добавите приятели или други собственици на оръжие като вашето, както и Mantis България. Тук съм аз и още един член. Това е функционалността на Mantis приложението, но наистина има супер много неща, които могат да бъдат полезни на всеки от вас. Системата Mantis ви помага да повишите вашите стрелкови умения. Тя е подходяща за тренировки вкъщи, чрез суха стрелба или на самото стрелбище. Датчика ви дава информация за това къде вие грешите и къде трябва да наблегнете, за да подобрите вашите стрелкови умения. Съветите, които Mantis ще ви даде в приложението, са добри, но все пак винаги е добре до вас да има истински треньор, който да ви наблюдава и да коригира вашите грешки. Предизвикателствата, които Mantis дава в своето приложение, са добър стимул да развивате вашите стрелкови умения. Вие може да се конкурирате както с ваши приятели, използващи Mantis, така и с всички, които използват това устройство. Искам да благодаря на официалния представител за България на Mantis, Legion K, че предостави това устройство. Очаквайте следващото видео съвсем скоро.